Здравейте! Аз съм Мина Кае, а вие сте във втория епизод на подкаста за стил, дизайн, кино и много любов. Клапа! Започваме! Днес ще си говорим за автентичния личен стил. Не случайно наблягам на думата автентичен. Защото света, в който живееме, динамиката, в която живееме, е изключително унифицирана. Ние не искаме да бъдем различни. Ние искаме да бъдем еднакви с тези, които са популярни. Не случайно във времената, в които живееме, фаст фешена или така наречената бързата мода заема толкова много от всекидневието. Ние искаме да приличаме на някой, да се чувстваме принадлежни към някой, а не да обръщаме внимание на собствения си стил, на личната си оригиналност, на личната си автентичност и на собствената си осъзнатост, опит и проявление. Автентичен защо? За да имаме изграден личен автентичен стил, ние трябва първо да сме автентични и много разпознаваеми и богати личности. Защото стила предполага не само визията ни, дрехите ни, а предполага и показва нашите ценности, нашите идеи за живот, нашите хобита, нещата, които харесваме, музиката, която слушаме, филмите, които гледаме, книгите, които четем. Чрез дрехите и чрез личния ни автентичен стил ние показваме на света и на хората около нас кои сме ние, какво ни харесва, как ни харесва, какво работиме, на колко години сме, как гледаме на живота по принцип, кое е нашето верио и това, което ни движи напред. Та да се върнем на автентичността. За да има автентичен личен стил, трябва да има богат вътрешен живот. А за да има богат вътрешен живот, трябва да има опит, трябва да има интелигентност, трябва да има разбиране за това къде съм, кой съм, с кого съм и кой ме заобикаля. Иначе просто, когато личността не е богата и не е пълна или няма все още опитност, тогава иначе ставаме поредния човек от витрината. Няма нищо лошо в това да харесваш бързите тенденции, които се сменят. Няма нищо лошо и това не ви прави хора без стил. Просто ви прави хора с стил, който е познат и близък на масите. Но за да изпъкнете, за да бъдете ярки, за да сте вие, трябва да покажете себе си чрез дрехите, чрез поведението си, чрез цвета на косата си, чрез аксесуарите, които носите. Защото един стил е много съвършен и много, как да кажа, богат и цялостен, когато използваме правилните аксесуари. Очила, бижута, чанти, часовници, гривни. Стила и неговата автентичност показват нашия вътрешен свят. Кои сме ние и в какво вярваме. Хората, които имат автентичен личен стил, те винаги бъдат разпознаваеми в тълпата. Това не са хора, просто които си купуват един тишърт или едни панталони от витрината, а това са хора, които могат да комбинират по правилен начин дрехите и визията им да говорят първо и преди тях. Не случайно, предполагам, че на всички ви се е случило да се обърнете след някой по улица и кажат: вау, колко добре изглежда, как не го е страх да комбинира цветове, как не го е страх да комбинира стилове, различни стилове дрехи, как не го е страх да бъде с ярък и запомняш се грим или с така наречената пуйка на главата или перо затъкнато в раницата. Така че трябва да сме автентични, да сме ние и разпознаваеми. Ако нашата личност или работата, която ние работим, трябва да е по-обрана или личността ни е по-скромна, ние трябва да се облечем в начина, по който това кореспондира. И тогава естетиката, личната ни естетика говори за нас. Сега, има и друг проблем. Има хора, които не могат наистина или им е много трудно да изградят свой личен стил.
или хора, които нямат вътрешна естетика, или хора, които не са развили вътрешната си естетика, или се притесняват. Ох, сега какво ще си помислят? Прекалено ли е къса тази пола? Прекалено ли са широки тези панталони? Дали на моите години това е подходящо? Дали пък някой няма да каже, че прекалено ярко съм компирал някаква пънк група или нещо много ме е вдъхновило в някаква музика? Няма проблем. Когато вие сте си вие, това означава да сте автентични, тогава всичко около вас и върху вас, като дрехи, сака, якета, шалове, ще седи хармонично. Тоест ще има хармония в кадъра. Сега, това, което през цялото време обяснявам. Важно е да има хармония в кадъра. Ако разбирате обаче, че имате нужда от помощ, от някой леко да ви насочи или да подбере правилни неща в гардероба ви, които да отговарят на различните роли, които вие всекидневно сменяте, тогава е хубаво да се обърнете към специалист, към така наречения стилист, за който си говорихме в първия епизод на нашия супер як подкаст. Така че, в зависимост от ролите и местата, на които ходиме, разбира се, има така наречените формални правила, с които ние трябва да се запознаем и да се облечем. Но за личния ни живот, за начин, по който ние се проявяваме в свободното ни време, когато се виждаме с приятели или когато излизаме навън или отиваме на ваканции, тогава е важно да проявим нашата си същност, без да се страхуваме и без по принцип много да ни пука кой какво си мисли за нас. Обикновено на мен ми казват, че приличам на коледна елха и всичко слагам върху себе си, но това отива на моята личност. Затова никога не забравяйте кои сте и къде се поставяте. Важното е да сме различни, да не сме като масите, а да сме извън масите, за да може да бъдем малко underdog, за да може да ни забелязват. Което е другото. Има хора пък, които прекалено кичозно експериментират с всички стайлинги, дрехи и визии и тогава това не стои хармонично и казваме, боже, това е супер кич или какво... нещо не е както трябва, нещо е прекалено криво, прекалено шарено или прекалено тенденциозно помпозно. За всички тези неща ще си говорим следващия път. Ще си говорим за формалните поводи, как трябва да се облечем. Ще си говорим как е правилно да се облечем в различната ни социална структура, в която работиме. При нас е лесно. Ние сме, как да кажа, щастливци, защото работиме в сферата на изкуството и в сферата на арт-средите. Тоест на нас ни отива да бъдем артисти. Ние се заявяваме като артисти и затова е хубаво, където и да отидем, да бъдем разпознати като артисти. Така че следващия път ще си говорим за правила, за изграждане на стил, за промяна на стила с времето, с така наречените тенденции и така наречените правилни цветове, които ни отиват. А тук не говорим за тези булшит, наречени лято, пролет, тесен, зима, в зависимост от цвета на косите ни, цвета на кожата ни или очите ни. А ще си говорим за цветното черно, за прекаленото оранжево, за акцентите, защото една визия може да е супер екстравагантна, дори когато само косата е в разкошно оранжево. Така че, това е за сега. Следващия път продължаваме. Както се казва, ако имате въпроси, задайте си ги. Чао!